Здравейте, уважаеми зрители на ТВ+. Добре дошли на стадион Локомотив в Пловдив. След малко тук ще започне третия и според специалистите и според всички запалянковци най-интересен четвърт финал от турнира за Купата на България КТБ. Между дворите на Локомотив Пловдив и Левски. Страхотна атмосфера на стадиона в квартал Лута. 7-8 хиляди зрители със сигурност ще станат поне 10. Тъй като публиката приижда по трибуните, часа разбира се е неудобен в работен ден, но няма как. Такива са законите на турнирната борба, а и телевизионните, които спазва Булсатком, за да може да ви направи свидетели на всички най-интересни матчове. Това обаче ще започне с едноминутно мълчание в памет на децата загинали в кошмарната катастрофа в Швейцария вчера. Участниците в матча и публиката на стадион на Локомотив изказаха съпричастност с голямата трагедия, разразила се в Швейцария. Сега насочваме вниманието си към изпълнителите в този матч. Ще ги разпознавате, прекрасно играят в традиционните си екипи. Локомотив Пловдив в черно-бяло през първото полувреме. Тима на Емил Велеш ще напада вратата в дясно на вашите екрани. На вратата Иван Караджов с номер 12, пред него 2 Джереми Родригес, с номер 3 Валери Георгиев, 4 Михаил Венков, с номер 5 Йонес Бенжилин, 6 Танко Дяков, 16 Христо Златински, 77 капитана на отбора Здравко Лазаров, 19 Базил де Карвалио, 10 Серджо Рибейро и с номер 87 е Даксон да Силва. Пламен Илиев е на вратата на Левски, пред него в защита 2 Дъсти Мюлдер, 55 Йордан Милиев, 25 Сюлейман Диамотен, с номер 28 Нуно Пинто. Пред тях опорен полузащитник 3 Сержиньо Грин, полузащитната четворка е 45 Владимир Гаджев, капитан на отбора 22 Дарко Тасевски, 8 Тони Калво, 16 Кристовал Рамос и на върха на атаката на Левски с номер 12 е Жуниньо. Първа топка е отпратена именно към него и стабилна намеса на Танко Дяков. Базил де Карвалио винаги играе с особен хъс срещу състава на Левски. Знаете каква е причината. Точно преди година той бе привлечен, но бързо след това отпратен заради контузия от тренерското ръководство. Това доведе до напрежение между Базил де Карвалио и Левски и от тогава Базил де Карвалио още взето може да се каже, че прави най-добрите си мачове именно срещу сините. Ще видим дали това ще бъде продължено като традиция и днес. Първа възможност за тима на Локомотив Пловдив. Здравко Лазаров за топката. Ще изпълнява този пряк свободен удар. Няма стена срещу него, само Тони Калво е там наблизо, а целият отбор на Левски е пред наказателното поле. Добро центриране на Здравко Лазаров! И топката минава от страни на вратата. Първа великолепна възможност. Има обаче и очевидно докосване от страна на футболист на Левски. За това ще бъде изпълнен корнер. Йордан Милиев се намеси. Отлична игра на Йордан Милиев, който знаете, че се утвърди в футбола именно с фланелката на Локомотив Пловдив, след което премина в тима на Левски. Даксон изпълнява. Добре завъртя топката Даксон, но в крайна сметка директно в аут. Малко са привържениците и агитките в България, които могат да създадат такава атмосфера, каквато виждаме в момента на квартал Лута. Левски се радва също на много сериозна подкрепа. Около 1500 са в сектора за гости, който е дясно на вашите екрани. Сега де Карвалио. Танко Дяков. Изритана топка в тъч, дълбоко в половината на Левски. Казах ви вече, това е третия четвъртфинал от турнира за Купата на България. Вчера Лудогорец се справи пак в Пловдив срещу Ботев с 3-0, а по-късно Литекс победи Миньор с 2-0 у дома. Съвсем очаквани резултати. Прогнози за този матч обаче никой не се наема да прави. И заради равностойността на двубоите между Левски и Локомотив Пловдив и заради това, че двата тима обикновено правят изключително зрелищни, резултатни и много непредсказуеми мачове. Само за потвърждение последният двубой за първенство, който се игра в София. Тогава Локомотив Пловдив водеше четвърт час преди края с 2-1.
след което два бързи гола на Сюртарш дадоха победата за Левски. В миналото първенство пък двубоя на Герена завърши с победа на тима на Локомотив Пловдив с 2-1. След това Левски си го върна тук на Лулата с 3-1. Общо взето и висока резултатност и красива игра демонстрират двата отбора. Засада не е тайна, че по-силните страни и на Локомотив Пловдив и на Левски са в атака. Първи протест на Емил Велев. Претенции към помощник съдията от близката страна Крум Стоилов. Главен съдия на матча е Ивайло Стоянов, Крум Стоилов и Емил Вангелов му помагат. Бенжелюн изпревари всички. Общо взето в Пловдив времето е приятно. Беше по-слънчево преди на 2 часа. Сега е леко мрачно, но духа и вятър. Надявам се, че няма да се отрази това на двата отбора. Владимир Гаджев. Милиев. Тони Кало се похлъзна, но успя да овладее топката. Преодолее Валери Георгиев, който го фаулира. И това може би ще бъде първи жълт картон в двубоя. Картон е в ръцете на Ивайло Стоянов. Правилно, грубо беше нарушението срещу Тони Калво. И сега целият лекарски екип е на терена. Дори обувката на Тони Калво изфръкна след нарушението на Валери Георгиев. Да видим обаче какво е състоянието на Калво, който според всички се намира в страхотна форма. Загатна за това на двубоя в Монтана преди няколко дни. Сега обаче нещата с него изглеждат доста сериозни. Дали ще се размине само с замразяващия спрей. Едва ли. Видимо притеснен Николай Костов. Може да се наложи Левски да прави смяна рано-рано и това ще бъде ужасна новина за тренерското ръководство, ако става дума за контузия на Калво. Но ще видим. След малко време Левски е с човек по-малко. Пряк се воден удар. Милиев изпълни. Неточно към Тасевски. Златински, новоизпечения национал, който игра в Гьор срещу състава на Унгария в успешния дебют на Любослав Пенев в начало на трикольорите. Гаджев към Мюлдер. Тасевски с пета към Жуниньо. Опит за удар в движение на Жуниньо. Добре блокиран. Серджо Рибейро. Нуно Пинто срещу него. Добра позиция избрал Нуно Пинто. Успява да се справи. Жуниньо. Тасевски. Де Карвалио. Опит за двойно с Даксон. Топката е в наказателното поле, но най-близо до нея Пламен Илиев. Тони Калво ще се върне на терена. Прекръсти се Тони Калво. Със сигурност е доволен, че се е разминал без контузия. Златински. Здравко Лазаров. Много навито започват домакините, това е нормално. Общо взето Локомотив винаги така играе пред своята публика, независимо от съперника. Дъсли Мюлдер. Сържино Грин. Жуниньо. Тасевски не можа да овладее и веднага топката е насочена в лявата зона, където Здравко Лазаров губи единоборството с Дъсли Мюлдер. Продължават да се пълнят трибуните на стадиона Квартал Лулата. Като имам предвид, че сектор А е почти изцяло запълнен. Има малко свободни места в сектор В. Вече мога да твърдя, че има 10 000, може би и повече на стадиона. Изобщо истински футболен празник в Пловдив тези 2 дни. Вчера също имаше много сериозно присъствие
на стадион Христо Ботев. Даксон ще изпълни, това е вън от съмнение. Тези пряк свободни удари винаги са особено опасни, когато бразилеца застава за топката. Високият танк от Дяков е в наказателното поле. Там е Йонес Бенжамин. Изпълнението на Даксон. Висока топка, изчистена от Дъсли Милдър. Тони Калво. Гаджев не можа да продължи добре. И сега Джереми Родригес. Центриране на Родригес. Там се разминават двама футболисти на Левски. След това Диамотен успява да изчисти. Режим Грин изпраща топката към центъра. Валери Георгиев връща малко рисковано към Иван Караджов, който беше извън границата на наказателното поле. Правилна постъпка на Караджов. Изважда в тъч. Жуниньо. Нуно Пинто. Тони Калво. Фит на Тони Калво успя добре да излъже Серджо Рибейро. Удар му след това обаче в страни на вратата. Това реално е първи удар, който футболистите на Левски отправят към вратата на съперника. Минутата е 10-та. Бенжамин. Серджо Рибейро сбърка. Диамотен. Грин. Тасевски. Отново Грин. Грин да си играе на позицията, на която започна неговата кариера в Левски. Като опорен полузащитник, знаете, че после в един доста дълъг период той по-често бе използван като централен защитник, именно заради проблемите в защита, които Левски имаше, а и продължава да има. Диамотен. Венков в краката на Гаджев попадна топката, който не успел обаче добре да овладее и тъча ще бъде за Локомотив Пловдив. Единствената промяна, която Николай Костов е направил в състава на Левски, за разлика от двоя с Монтана, е Сержинио Грин на мястото на Христо Йолов на позицията на шестицата, опорния полузащитник. Даксон около топката. Даксон. Де Карвалио. Добре гардира Базил Де Карвалио. Рибейро към Джереми Родригес. Тръгна да вдига флага за засада. Помощник съдията Крум Стоилов после се поколеба. Дали защото промени решението си, дали защото видя, че топката безнадежно излиза в аут. Т.е. нямаше опция атаката да бъде продължена. Серджо Рибейро към Даксон. Отново Джереми Родригес имаше проблеми той, но е възстановен за двубоя. И това е може би най-добрата новина за Емил Велев, тъй като французин е много стойностен футболист. Този път Серджо Рибейро загуби. Валери Георгиев. Отново Рибейро. Родригес. Хубав финт на Родригес срещу Нуно Пинто. Успява да влезе вече и в наказателното поле. Опасно подаване. Има ли кой да старе? Не. Кристовал Рамос. Измъква топката португалеца и тръгва контратака за състава на Левски. Отлично подаване в дясно, но малко дълго за Жуниньо. Тони Калво се ядосва, държи се за главата. Разбира се, другата опция пред Рамос бе да търси именно испанеца в ляво. Не беше грешка, че опита комбинацията с Жуниньо, но подаването бе доста силно. Рамос. Диамотен. Милиев. Пас на празно пространство, където футболист на Левски нямаше. Рибейро. И от крака на Нуно Пинто тъч за Локомотив Пловдив. Диамотен в двубой с Базил Де Карвалио. Всъщност днес може да се каже, че ще бъде много сериозен тест за Сюлейман Диамотен. Новото попълнение на Левски, футболист с страхотна визитка за българското първенство.
който обаче доста време не е взимал участие в мачове и със сигурност ще трябва да адаптира играта си и да връща формата си в движение. В матча срещу Черно море Диамотен в двойка с Режинио Грин не се представиха добре. После нещата срещу Монтана стояха може би с една идея по-нагоре, но като си има предвид по-слабата съпротива на тима на Монтана, това не може да бъде мерило. Сега опит за хубаво класическо изпълнение на Здравко Лазаров. Обича тези удари капитана на Локомотив Пловдив, въпреки по напредналата възраст продължава да бъде на доста високо ниво. Тасевски. Грин към Мюлдър. Грин отново. Гаджев. Тони Калво. Тасевски. Отново Калво. Може и да бие Тони Калво от тук. Прави го. Опасен удар. Жориньо там стига до топката, но пропуска. Страхотен пропуск на Жориньо. Великолепна възможност за тима на Левски. Има засада обаче вдигната. Ще видим още веднъж повторение дали това бе така, но пропуска на Жориньо беше действително много сериозен. Хубав удар на Тони Калво. Топката тупна затрудни вратаря Караджов. Да видим още веднъж. Да, определено в момента на удара Жориньо бе поне метър зад защитата. Де Карвалио. Рибейро. Не напусна топката очертанията на терена. Диамотен към Тасевски. Отново тръгва атака за състава на Левски. Включване на Режинио Грин. Тасевски играе с Тони Калво. Отличен поглед върху играта. Рамос отдясно. Лош финт на Рамос. Центриране. Топката напуска очертанията на терена. Това ще бъде аут. Добра скоростна атака на състава на Левски. Опит бързо да бъде разгърната с широк фронт отдясно. Много равностоен, много оспорван и интересен двубой. Двата отбора безрезервно се хвърлят в битката. Вече малко повече от четвърт час игра на стадиона Квартал Лута. 0-0. Локомотив Пловдив срещу Левски. Увисна там Мюлдър, но и Здравко Лазаров. Колкото и да е бърз, няма никакви шансове да достигне. Де Карвалио. Това не е безопасно. Хубав удар на Де Карвалио без подготовка в аут. Видна е агресията в играта и на двата отбора. И домакини и гости търсят основно атаката и това прави мача така атрактивен. Родригес пресече, сега Рибейро, отново Родригес отдясно. Центриране и намеса на Сюлейман Диамотен. Това ще бъде корнер в полза на Локомотив Пловдив. Между другото, Ноно Пинто ще има много работа с Джереми Родригес и Серджо Рибейро в своята зона. Виждате, че по-често там нападат футболистите на Локомотив Пловдив. Даксон и Здравко Лазаров са отлични изпълнители на статични положения. Един е с десния, другия с левия крак. Видим сега Лазаров, капитана. Опасно центриране на първата града. Там футболиста на Локомотив Пловдив. Това беше Базил Де Карвалио игра с топката, но сякаш помогна на бранителите с това си действие. Рамос бе затворен тук. Добре от Родригес. Даксон. Тасевски. Пинто. Грешка на Пинто. Здравко Лазаров и засада на Базил Де Карвалио. Сегато обаче сякаш ще даде топката на Локомотив Пловдив, има извършено нарушение срещу Здравко Лазаров. Така че отново ще има напрежение пред Пламен Илиев.
Извърши фаул наистина тук Диамотен. Но няма нищо страшно и Здравко Лазаров ще изпълнява. Лазаров много мощно, опасно центриране в ръцете на Илиев. Диамотен. Не знам дали умишлено Йонас Бенжамин препусна тази топка. Може би да. Рамос. Сега Грин с едно докосване към Тони Калво. Калво успя да спечели топката. Какво ще е продължението? Малко се позабави. Връща назад. Тасевски стреля. Без подготовка пропуснаха добра възможност футболистите на Левски. На Тони Калво се поколеба, между другото. Мисля си, че той можеше да бие още в първия момент. Ето този план виждате как стадиона непрекъснато се пълни. Между другото, ранния час може би затруднява и двата отбора, но няма как иначе. Една тема, за която сме дискутирали много пъти. Проблемът е, че българските стадиони не са електрифицирани. Иначе със сигурност още повече, че времето вече не е така студено. Мачовете можеха да се играят и в по-подходящо за зрителите време. Виждате, че това не е голяма пречка обаче. В България трябва да кажем, че работният ден рядко може да спре феновете да отидат на работа. Диамотен наделява сблъсъка с Базил де Карвалио. Временно е спряна на атаката. Даксон е насочва наляво. Здравко Лазаров. Смене посоката Лазаров. Все още той. Може да бие с десния крак Здравко Лазаров. Няма нарушение. Чиста игра на Дъсти Мюлдър. Публиката протестира бурно. Скочиха и от тренерския щаб на Локомотив Пловдив. Ще видим повторение на ситуацията. Имаше ли тук нарушение? Доста напрежение. Всичко стана много близо до главния съдия. Вие видяхте повторението. Имаше шпагат на футболиста на Левски, но дали имаше контакт, може би ще търсим обяснението. Малко по-късно, след още някое друго повторение. Сега да видим на терена Кристовал Рамос с топката. Рамос до крайната линия. Опасно центриране и 1-0 за Левски. Тони Калво. Страхотен пробив на Кристовал Рамос и Тони Калво. Вкарва топката в мрежата. Гола пада в много подходящ момент, за да има ескалация на напрежението заради пропуска. Заради ситуацията преди малко. Иначе атаката на Левски беше много силна. И за пореден път Кристовал Рамос с асистенция и добра изява. Вижте още веднъж. Чудесно подаване в центъра на защитата и Тони Калво засече. Със сигурност обаче ще трябва още няколко пъти да видим повторение на положението срещу Здравко Лазаров. Имаше ли там нарушение или не? Има тук като че ли контакт. Има и игра с топката, но има и контакт с кръка на Здравко Лазаров. Нуно Пинто сега. Гаджев. Пинто отново. Нарушение на Даксон. Пинто играта сега може би ще бъде спряна. Той връща към Пламен Илиев, тъй като Грин е на тревата. Всичко е наред с режим Грин. И Пламен Илиев изпраща топката към центъра на терена. Златински, Даксон, Рибейро. Карвалио иска подаване към него и натам е насочена топката, но твърде силно в ръцете на Пламен Илиев.
Сега Радан Милиев пропусна тази топка, може би малко рисковано, но тя стигна до вратаря. Диамутен. Тони Калво. Базил де Карвалио. Много интересен двубой между него и Сюлейман Диамутен. Нарушение на Тони Калво. Здравко Лазаров ще изпълнява. Отново това възможност статична ситуация, която принуждава целия син отбор да се превере в наказателното си поле. Лазаров дори може да опита и да стреля от тук. Топката среща главата на Тони Калво. Той праща колкото се може по-далеч от вратата. Вятър обаче е поспрят в центъра на терена. Валери Георгиев овладя. Протести сега на Здравко Лазаров и жълт картон за капитана на Локомотив Пловдив. Доста се изнерви мача в последните минути. Продължава обаче да бъде твърде интересен и динамичен. В 25-та минута 1-0 за Левски с гола на Тони Калво в 21-та. Нуно Пинто. Танко Дяков. Достатъчно висок, за да спира всяка една подобна топка без проблеми. Рамос. Диамутен. Гаджев. Топка за Калво. Родригес връща. Стабилна изява на Родригес. Отново Жереми Родригес. Бенжимюн. Танко Дяков. Общо зато може да се каже, че сходни схеми на игра има в двата отбора. Локомотив Пловдив играе с един опорен полузащитник в лицето на Валери Георгиев пред четворката. Но може би напред нюанса е с малко повече активни футболисти. Отдясно действа Рибейро, в ляво е Здравко Лазаров на върха на атаката. Базил де Карвалио, а Даксон и Христо Златински оперират като разиграващи полузащитници. Де Карвалио. Венков. Отново Де Карвалио. С това Орамос много добре отне тази топка. Няма условия за кой знае колко бърза атака. Затова сега ще има постепенни действия. Жуниньо. Ограден от трима. Жуниньо задържа Рамос. Грешка на Рамос. Здравко Лазаров. И този път нарушение. Той е в полза на домакините. Нуно Пинто към капитана на Левски Гаджев. Тасевски. Много Гаджев загуби от Даксон. И пак Даксон дори може да бие от тук. Даксон прави го великолепен удар града. Ах, какво положение! Даксон демонстрира един от специалитетите си. Страхотен удар от движение. И топката не се удари в градата. Едва ли ако бе в очертанията, Пламен Илиев ще има много шансове. Нуно Пинто. Диамутен. Колебливо подаване на Диамутен. Топката излезе в тъч. Валери Георгиев.
Далеч наляво към Здравко Лазаров. Михаил Венков се е включил там на помощ в тази атака. Може би сега ще получи топката. Поколеба се Лазаров. Рамос разбра каква е идеята му и успя да спечели тъж за Левски. Невнимателна игра на Гаджев преди малко. Атакувано Здравко Лазаров. И атаката Локомотив Пловдив продължава. Пак Даксон. Ще има ли пак удар към вратата? Да, отново страхотно изпълнение на Даксон. И аут. Два фирмени удара на Даксон да Силва. Тръгна ли играта на Даксон, всички знаете, той е много трудно удържим. Топка за Базил де Карвалио. Даксон обръща към Рибейро вдясно. Много активна игра на пловдивчани в последните минути. Нарушение на Тони Калво. Това ще бъде отлична възможност. Не знам дали си спомняте, уважаеми зрители, преди някъде около 2 години, когато отбора играха тук матч за първенство. И след като Левски водеше 2-0 на полувремето, се стигна до 2-1 и в последната минута пряк свободен удар, дори от малко по-голяма дистанция. Даксон изравни резултата. Сега обаче виждам, че Здравко Лазаров се подготвя за изпълнение. Стената вече е построена, но съдията Ивайло Стоянов се занимава с дистанцията, на която трябва да бъдат 4-мата футболисти на Левски. Лазаров. Великолепно изпълнение и втора града! Мал шанс за Локомотив Пловдив в тази ситуация. Чудесен беше удара. Това е засада на Базил де Карвалио. Чудесен беше удара на Здравко Лазаров. Изобщо с такива шутьори. Локомотив Пловдив може да спечели всеки един матч. Въпросът е, че и в случая с Даксона и сега при прекия свободен удар на Здравко Лазаров липсваше и малко късметец. Много правилно трябва да кажем, че в последните 4-5 минути отбора, който доминира на терена и на домакините. Отново нарушение. И пак ще има изпитание за Пламен Илиев. Този път Даксон да Силва ще е за топката. Виждам там и Христо Златински. Отново ще трябва солидна стена да построяват сините. Може би около 30 на метра, малко в дясно. От Пламен Илиев ще бъде поставена топката. Даксон. Страхотно изпълнение като точност, но недостатъчно силно. Успя да прехвърли на стената, но Пламен Илиев имаше време да направи няколко крачки. Казах, дистанцията бе 30 на метра. И за да може да се стигне до изненада, трябваше да бъде далеч по-силен. Но може би в тези минути този порив на Локомотив Пловдив в известна степен е леко подпомогнат и от вятъра, който духа с атаката на пловдивчани. Но истина е, че те са отбора, който превъзхожда в последните минути, продължават да атакуват. Сега е Родан Милиев. Рамос и Тасевски не можаха да се преборят. Дъсли Мюлер и тъч за Локомотив. Лазаров. Този път нарушение на Дъсли Мюлер няма. Тасевски. Малко затишие на терена. Играта сега е подновена от Милдър, Диамотен. Гаджев.
Тасички. Гаджев отново, Рамос. Христо Златински влезе с смел и чиш шпагат там срещу Кристовал Рамос. Милиев. Рамос отново. Понакъса се играта в последните минути. Топката си стои там около тъчлинията, от далечната страна на екраните ви. Когато отборът трудно си подава точно и сега Пламен Илиев. Жуниньо успя да подаде към Тони Калво. Засада няма. Тони Калво. Финт на Калво. Тук се позабави между двама. Продължава да дриблира Калво. Удар и спасяване на Караджов. Отлична възможност за Левски. Калво долу демонстрира, че се намира в доста добра форма. Засада вдигна съдията. Сержино Грин добре се освобождава от Валери Георгиев. Калво. Тасевски. Жуниньо. Опита да подаде към Тасевски. Топката стига до Рамос обаче. Двойно между него и Тасевски. И няма да може Кристовал Рамос да стигне. Успяха да поизнесат в последната минута-две. По-напред играта футболистите на Левски. Иначе тя се водеше доста близо до наказателното поле на Пламен Илиев. А и тази серия от пряк свободни удари не оставаше нещо добро за голкипера на Левски. 10 минути до края на това първо полувреме, в което Левски води с 1-0 с гола на Тони Калво в 21-та минута. Сега не особено удачна намеса на Милиев. Мюлдер обаче временно ликвидира опасността. Даксон. Пинто. Тони Калво. Тасевски се подхлъзна и възможно сега за Даксон. Даксон. Все още Даксон. Удара Даксон. Града. Трета града. Трета града. Много груба беше тази грешка пред наказателното поле, която сините направиха. Даксон обаче отново оцели гредата. Не знам дали в известна степен този вятър, макар да играят с него футболистите на Локомотив Пловдив, да ни им пречи. Вярно е, че топката получава много сериозно ускорение, но може би по някой път има движение и в страни. Така че поне ми се стори удара на Даксон да бе изключително премерен, много интелигентен, хем с левия крак. Знаете, че той не е силния на Даксон да Силва. Тук засада на Карвалио няма. Пламен Илиев излиза и волавя. Диамотен. Грешка на Диамотен. Валери Георгиев. За път нарушение и няма. Тасевски. Той сбърка преди малко. Това може да е фатално. Родригес. Все още Родригес. Няма фал срещу Жереми Родригес. Кристовал Рамос. Грешка на Гаджев. Доста станаха тези пропуски на халфовете на Левски в средата на терена, но за това спомага и много активната игра на домакините. Сега Михаил Венков успя да пробие отляво, но не и да центрира както трябва. Продължава купона по трибуните. Отправо наблюдаваме много добър футбол. Изключително интересен с ситуации пред двамата вратари с много публика. И двобоя до момента го оправдава очакванията, че това ще бъде най-оспорвания и най-качествен матч на тази фаза. Сега добро подаване към Дарко Тасевски, той за Тони Калво, включване на Нуно Пинто, нарушение срещу Тони Калво.
Никакъв спор. Жереми Родригес фаворира испанеца. Владимир Гаджев е за топката. И в Левски има шутьор от висока класа и това е точно Гаджев. До момента обаче не му се отдал никакъв шанс да бие отдалеч към вратата. Сега Гаджев подкани Нуно Пинто да се включи отляво. Точно за португалеца е топката. Опит за двойно с Тасевски. Даксон. Мюлдер или Здравко Лазаров? Това е въпроса. Нарушение на нападателя. Отново изритана топка към половината на Левски. Пинто. Даксон опита много технично, но не точно отиграване. Тони Калво. Възможно за контратака на Левски. Жуниньо. Отново към Калво в лявата зона. Това не е безопасно. Валери Георгиев отива да пресече и успява да го направи. Тъч. Пинто ще изпълнява. Днес впичванията на португалеца от лявата зона не са кой знае колко много, но той има доста задължения като защитник и просто не му остава време и възможност да помага и в атаката. Жуниньо. Все още Жуниньо, това е нарушение. Пряк свободен удар. Добре се освободи тук Жуниньо. Беше фаулиран и сега вече възможност за Владимир Гаджев. И той да опита от пряк свободен удар. На фаула на Валери Георгиев бе очевиден. Добре, че съдията тук, добре за Локомотив Пловдив, че съдията Ивайло Стоянов реши да не показва жълт картон за Валери Георгиев, защото той щеше да бъде втори. Няма протести обаче от синя страна, така и трябва да бъде решението на съдията. Единствено е меродавно, колкото и клиширано да звучи. Владимир Гаджев срещу стена от 4 души ще изпълнява този пряк свободен удар. Гаджев в страни от вратата. Нямаше достатъчна сила удара. Гаджев беше заложил на точността да намери на долния десен ъгъл. При тази тупкаща топка можеше и да бъде затруднен Иван Караджов. Не се стигна обаче до нищо по-сериозно и сега вратаря на Локомотив Пловдив ще вкарва топката в игра. Грин, Мюлдер. Само Жуниньо е напред. Трябва да внимава Танко Дяков. Доста опасен бразилец при подобни ситуации. Дяков вади в тъч. Рамос. Финт на Рамос, но и добър шпагат на Михаил Венков. От кръка на Тасевски, тъча ще бъде за Локомотив Пловдив. 3 минути до края на първото полувреме. Грин. Диамотен. Грин отново. Тасевски. Рамос. Гаджев. Рамос отново. Много опасно центриране на Рамос. Жуниньо дебнеше там. Гаджев опитва удар от движение. Аут.
Емил Велев на вашите екрани. Играе срещу своя роден клуб. Отборът, когато Велев направи шампион през 2009 година. След това кариерата му премина през Славия, а сега е в Локомотив Пловдив. Йоанс Банжилион ще изпълнява. Подаване към Здравко Лазаров, който няма никакви шансове да достигне до тази топка. Отново удар от вратата на Левски. Тасевски. Успяха да комбинират с Кристовал Рамос. Получи се нарушение. И сега топка за Карвалио. Добре Диамотен. Венков. Центриране, нова в краката на Йордан Милиев. Не е притеснява централния защитник. Спокойно отигра към Рамос. Тасевски. Жени отново дебнеше за грешка. Йоанс Банжилион с стабилна изява. Валери Георгиев. Отново Венков. Златински. Добър пробив на Златински. Посрещнат от Дъсли Мюллер и тъч за Локомотив. Гаджев. Видяхте каква интересна траектория на топката придаде вятъра. Засада на Лазаров. Една минутка е продължението, то вече тече. Предполагам, че целта на гостите ще бъде да задържат този резултат, който е изгоден за тях. На фона на това толкова интересно бурно първо полувреме, в което състава на Локомотив Пловдив удари 3 гради. Но резултата е 1-0 за Левски. Добра намеса тук на Сержиньо Грин. Както се казва, камъкът тежи на мястото си, а мястото на Грин определено е точно там, където той днес е използван. Гаджев връща назад към Пламен Илиев. Сега Рибейро успя да продължи към Даксон. Отново Рибейро и засада на Базил де Карвалио. Изтече продължението. Всеки момент Ивайло Стоянов ще даде край на първото полувреме. И още един път мисля си, че имаше тук при това подаване към Базил де Карвалио. На положение офсайд. Много нерви, много драма, но и добър футбол на Лулута през първото полувреме на третия четвъртфинал от турнира на Купата на България КТБ. 1-0 за Левски с гола на Тони Кало в 21-та минута. Уважаеми зрители на TV+, сега останете с нашето коментарно студио, след което ще се върнем отново за началото на вторите 45 минути.